на вашите години се опитва да бъде младежки активен. Знам с каква стена се сблъсквате често пъти. На недоверие, на неразбиране, често пъти дори на пренебрежение. Само че от друга страна се радвам, че тук в залата има много активни млади хора, които разчупват стереотипа на това, че младите хора не могат и не могат да успяват. Хубавото е, че много от вас не се отказват. Много от вас са толкова упорити костеливи орехи, което е и много радващо. Радващо за нас, които често пъти ви отказваме. И точно тези откази, които получавате често пъти, трябва да ви мотивират да бъдете още по-нахъсани. Вижда се един жизнен граждански сектор. Колкото и трудно да е в днешни условия да се работи на гражданското поле, както от страна на такъв тип структурирани организации, каквито са Северо-Западни младежки инициативи, Сдружение Модерна Враца, така и от по-неформални организации, които дават представителство на младите хора, като Детския парламент, като Младежкия център. Игрите, които стават в залата, са много по-интересни, тъй като може да комуникирам с останалите деца, които се намират в залата и да обменяме информация и интереси по дадената задача и да я изпълняваме заедно. Основното, което би трябвало да се разгледа, е като цяло смисъл младежите. Да се наблегне на младежите, на тяхното развитие, като цяло на тяхното образование и тяхното бъдещо проспериране в обществото и интеграция, защото в днешно време, според мен, младите хора не са толкова заинтересовани в тяхното развитие. Много съм щастлива от посещението, което се случи днес. Надявам се всеки следващ път да е все по-добре. Към интерес и посещаемост на хората. На този етап единственото, което съжалявам, че не се случва още, но може би е прекалено рано, са индивидуалните посещения на младежите. Още веднъж искам да отправя апел, че всеки е добре дошъл дори за индивидуална консултация. Някак си са по-срамежливи и предпочитат да работят в група, нали? На този етап това е моето впечатление.